Тази сутрин силата да знаеш първи след 8 часа продължаваме с Валерий Семенов, който е гост на предаването. Добро утро. Добро утро. Вчера гледахте ли шоуто на Слави? Да. Видяхте ли разследването за себе си? <сък> Журналистическото разследване не е за всеки, това бих казал. Това не беше разследване, това беше по-скоро едно нечистоплътни вношения и от този род нещо беше. Дайте да кажем на зрителите, които пък с нощи не, не са гледали. гледали, за това, че да. това, което беше показано, че притежавате хотел в Малко Търново, той се казва Козият Рок. Притежавате ли такъв хотел? Хотела е собственост на фирма СКАТ. А фирма е СКАТ собственост... Валери Семенов не идва от политическа лаборатория, идва от бизнеса. И в бизнеса на Валери Семенов има над 300 служители в неговите фирми. Искам да сме наясно. Това е един от обектите на фирма СКАТ ООД, където аз съм съдружник. Има и други обекти туристически, но само погледнете, това е страхотно място, красота, във възрожденски стил сме го направили, с капацитет от 130 легла и 200 места за ресторант. Въпросът е обаче, кой заема тези места? Ваше хотела се пак, нали така? В момента е почти празен и така е от края на миналата година. Януари и февруари имаше 12 човека на не от полицията, от войски бяха, от а, военнослужащи. 12 човека. Това беше. И от тук започват вече а, вношенията и лъжите в а, това предаване. Мога да ги маркирам няколко. Първото, например, че са 50 човека. Не са 50 човека. Казам а колко са човека? Момента. Колко в момента... човека са били най-много значи, месец... там в, във ваше хотел от командировните да, воени? Два месеца бяха по 12 човека, сега още десетина докараха от различни поделения. Те се обаждат един-два дена предварително от поделенията Искам да подчертая дебело. Нямам договор с, с Министерство на отбраната или с Министерство на вътрешните работи. Всяко поделение се проучва легловата база и като се праща хората, избира къде да ги прати. Такъв е... на е а, такъв... Добре, но логиката на хората? Че обаждате се два дни е. и вариантът е такъв. Значи те избират и решават. Ти един два дена преди това се обаждат. имате ли места? Имаме места. Ще ни приемете ли заповед? И за колко а, време отсядат при вас? На какви цени? Общините в в се въртят на около 14 дена. на. какви цени? Колко струва една нощувка, например, в този мотел? Сега ще ви кажа. Втората лъжа. Цените по 70 лева. На 70 лева, лева трябва да ви кажа, че няма да намериш на служител да отиде на хотел. Цените са обявени в сайта на мотела. Има ги в Booking. В Booking ги гледах в сайтовете. Пише 70 лева, нали така? На стая. На стая. За, за кога? За петък и събота. За седмицата така. са по 30 лева на легло. В тези 30 лева обаче, тъй като. Нека да кажа няколко думи не. Тъй като Валери Семенов е син на офицер от българската армия и съм много съпречастен въобще с проблемите на армията, в тези 30 лева има включени три пъти хранене, суха храна, когато отиват на границата и когато отиват на мероприятия. Има включени също така безплатен интернет. Има включен а, спа център, има включен фитнес зала, има зала за бокс, която съм организирал за момчетата. има също зала за тенис и има всички други екстри на един модерен хотел, така. включително и открит басейн. Олимпийска размер. Добре, но хората сега чуват в нещо. Валерий Семенов, който е бизнесмен, но разбира се и, и депутат, има такъв хотел и там се настаняват български военнослужащи или полицаи и хора, които са командировани там да охраняват границата. Това конфликт на интереси не е. Не, не конфликт на не интереси, защото там е имало настаняване и на други държавни служители. Там отсядат горски, отсядат, примерно, представители на Министерства, когато имат. Там, например, когато имаше а... включване, ако се спомняте, от границата, ваши репортери идваха в базата за да ползват интернет и да ви пращат на живо кадри. Ключовете това... да ги правиха от, от този мотел. Но не само е на... дали става въпрос за сключен договор или не с военното министерство, това са държавни, държавни средства, които тъкат към вас, обаче, който също се представител на държавата. И другият вариант е. Между другото, когато някой се представи, че е държавен служител и военнослужаш, да му кажем вратата навънка и да затворим вратите. Ами знаете ли какво ще стане тогава? Ще ми затворят обекта. Ще затворят обекта на телевизия, ска, тъй като това е място за настаняване, категоризирано описано, регистрирано в а, а, агенция за храните, в общината и трябва да приема клиенти. Той не може да връща клиенти. Когато сте народен представител, да трябва ли да се изтеглите от фирмата си? Като... Аз съм се изтеглил. Аз там нямам конфликт на интереси. Освен това, във всяка декларация, всяка година си заявявам, че съм съдружник в фирмите скат СКАД TV и така нататък. Нали сте съдружник? Казахте преди малко, че сте съдружник. Да, сега пак го повтарям и го регистрирам това нещо в декларациите. Не сте се изтегли, Хем сте съдружник? Не съм се от управлението. Аз бях управител. Закона повелява, че аз трябва да не влизам в управлението на каквато да била фирма. Това нещо съм го ликвидирал още в началото на 43-то народно събрание, края на 14-та година. И все пак това недоверие към политиците мисля, че се подклажда от подобни случаи, в които. Не подклажда се от нечестопътни вношения. И това не е добре. Пак повтарям. Никой в. В никой момент от моя живот не е могъл да ме уличи, да ме упрекне в укриване на данъци, в злоупотреба, в да. законно нарушение. Имате в, случая, случая, пак ще искаме право на отговор. Вероятно пак няма да го получим. Не знам защо, но ми се втори път право на отговор. Първият път беше, когато миналата седмица ми бях, бяха изтипосали там като булка, което е изключително обидно. И вашите юристи на битиви дадаха отговор, че това е било сатира, нали? Разбирате? И след като е сатира, всеки може да се гаври с теб да ти те прави на, на маймуна. Вижте, право на да отговор, шоуто да, на Слави. А, аз искам право на отговор, ще се зирам и сем. И ще настоявам за право на отговор. А специално с шоуто на Слави, тъй като там имаше един друг елемент, който нека да споменем, ако позволите от не, репортажа. Има, трябва да имате чувство за хумор в крайна сметка. Добре, когато говорим за, за сашнито обаче беше под формата на разследване. Там имаше няколко интервюта на хора с замазани лица, с закрити лица. И те говореха лъжи. Те говореха а, клевети. Един такъв, който показваше такива репортажи с замазани лица, го осъдих. Казва се Николай Бареков в ТВ7. Осъдих и телевизията Николай Бареков 2015 година за клевета, защото пак така... Журналистите имат право да не издават източниците да, си на информация. Да, обаче се оказа, че това е лъжа. И си го осъдих, вярно не е голяма сумата, някъде 8-9 хиляди лева, но отделно пък осъдих един вестник уикенд за 30 хиляди лева за клевета. Следващия ще бъде вероятно... Следващия скалп, който ще закача на стената, вероятно ще бъде на слав въпреки че там за скалп трудно може да се говори, но е смисъл. Да... сте настроен да разбираме. Е, няма как. Всеки, за... Човек, знаете ли, човек живее, работи, създава едно име. И накрая се появява някой успешен или нали неуспешен, няма да го категоризирам водещ, и започва да се гавря с него. Знаете ли колко примери има за това хора във властта, които се възползват от властта, насочват обществени поръчки към конкретни фирми, които са свързани с техни близки? Това да, не е лъжа. Е. да, сме го в много разследвания. Аз искам, продължавам да искам да подчертая факт. във вашето студио с благодарност за това, че подхващате тая тема, че хората са различни. И че не са всички еднакви. И слагането на политиците по този знаменател мене ме обижда. Както ме обижда и ниския рейтинг на парламента, за който, за съжаление, работят почти всички медии. А парламента е много отговорно място. Парламента действително е най-висшият законодателен орган. Той трябва да бъде уважаван. Това са хората, които избира електората. Това са. Добри, лоши, това са хората. Но там има и добри хора, там има и отговорни хора, там има и хора, които са влезли само за да вземат една заплата, но в случая с Валери Сименов не е така. Тази заплата трябва ли да бъде замразена, както предлага Корнелия Минова? Имаме такова продължение, 15-та година, имаме също продължение, което сега ще го подновим за намаляване на субсидията. Знаете, че трябва да се гласува въпросната заплата и трябва да има достатъчен брой гласове. Обсъждахте ли с ГЕРП намаляването на субсидиите на партиите? Точно това не. Не сме обсъждали, защото се занимавахме с а, стратегическите приоритети, на които трябва да служи едно бъдеще управление. И фактически, фактически се объединихме около този програмен документ от 21 страница, наречен. Програма 21. Темата за референдума също, обаче, като че ли минава на друго място. Да, процес. минава. Герб искат мажоритарен вод, вие не искате. Не и не искаме да. Една от темите на референдума беше намаляването на субсидията. Дали да е 1 лев или 9 лева. Сега въпрос на решение. Не доделяваме работа с този референдум. Въпросите са така, особено той е за мажоритарния вод, за гласуването с мнозинство, с абсолютно мнозинство. То това просто предвещава. Това, че няма да може да се състави е, парламент, но специалистите ми се, че дадаха разъснение в тази посока. Добре, Не, ако, да ако, ако го предложат, вие ще гласувате е, против. Естествено, че няма да гласуваме. Хиляда пъти сме казвали. Ние сме против референдума и може би това беше една от причините за сночното предаване. Защото аз съм един от твърдите противници на, на този недодялан като въпрос е референдум, който беше прокаран заедно с изборите и хората гласуваха без да знае за кого гласуват. За всяко друго нещо обаче ще гласувате ли с ГЕРБ? Не за всяко друго нещо. Значи, в тази програма сме определили принципите и основните приоритети, по които сме обединени. Ние, например, също така имаме различно схващане по един друг въпрос. По въпроса, който е свързан с законодателните предложения на президента. С неговото виждане по отношение на гласуването в Турция, основно в Турция. Там ние смятаме, че неговите предложения са в правилна посока. ГЕРБ категорично отхвърлят фактически неговите предложения. Ето тук е друг въпрос, ами, по който се разминаваме. Там, между та, е меж другото, расстрой. скандала, който беше за това как а, точно са направени тези предложения, като че ли разми фокуса за самите предложения, точно които така, да. по никакъв начин а, не, се, не да. са компрометиращи. Това, че, така. Не са компрометиращи, те подлежат на обсъждане. Не всичко ще може да остане в този вид, в който е предложено. Въпросът за уседналостта е до известна степен спорен от гледна точка на европейските нормативи, но ограничаването на гласуването в страните извън Европейския съюз, ние го поддържаме. Обединени патриоти го поддържаме. И по какъв начин? Посолство и трябва... е консулства. Както, както са в всички други държави на Европейския съюз. Посолство и е консулства като Мярка е. за това, да бъде ограничено гласуването. Ще подкрепите ли президента Румен Радев за това, че трябва да се. Под под България трябва да поддържа вероисповеданията си чисто финансово, за да не се стига до подкрепа от чужди държави. Не само ще го подкрепим, ние имаме внесен законопроект за вероисповеданията, не знам дали се спомняте, в 43-то Народно събрание, сега пак ще го внесем, в което първа точка в промяната на, на закона за вероисповеданията е спирането на финансирането на вероисповеданията от чужди държави, чужди граждани, чужди фирми, чужди нпо или смесени Фирми, не, та и така нататък. Смятате ли, че ще постигнете съгласие с, с вашите да. партньори да. от ГЕР по тази точка? Да, мисля, че да. Мисля, че да, защото а, прекалено брутална е намесата на турска, Турската дирекция по вероисповеданията в а, а, работата на Главно мефтиство, както и в работата на районните в България. Има над 70 командировани турци на заплата от Турция, които фактически определят как да се води вероисповеданието ислям в България, което е недопустимо. На, представители на Дианета. На Дианета, да тези хора месили са се в изборите, в решението пък на българските мусулмани как да гласуват на изборите? Значи, за тези последните избори не мога да ви отговоря, но самото присъствие, самото провеждане на служби в разрез с законовите ограничения, недопускането нали, да се да се използва религията като предизборна агитация, но това продължава да се прави. Обработката, така се каже, предизборната агитация в джамиите, което също продължава да се прави директното агитиране на Турция и на, а, и на за ДОСТ. Нали се спомняте? Между другото, защо не ни поздравите, Спомня, че спряхме другото... влизането на ДОСТ в парламента? Аз очаквах вие да ме поздравите. или спряхте влизането на ДОСТ? Кой друг? Мисля, че пък българският избирател в крайна сметка е решил кого да спре или кого не. Самия факт, че успяхме да овладеем гласуването в Турция, пращайки по двама човека от Обединени патриоти в всяка секция, като се тръгна от танкара, мине през Бурса, през Измир, тези хора бяха подложени на страхотно напрежение, но удържаха и спазиха изискването на Централна избирателна комисия да изискват всеки, който ще гласува в Турция, да се попълни собственоръчно декларацията. И те изгоряха. Дост приключи. Дали обаче приключи? След това, което се случва в Турция, след ами се за 4 години... референдума, който все пак спечели Ердоган? За съжаление, да. Каква е бъдещето Следте на Дост? Ако го бъдещето презентите... на Дост, аз с... не мога да гадая. Вероятно пак ще продължа да бъде финансиран от Турската държава, но мисля, че все повече и повече ще губи почва в България. Така че въпросът за ограничаването на гласуването от Турция за това е толкова важен. Затова трябва да го решим този въпрос, защото през следващите избори всичките, които са в Турция, могат да бъдат принудени да гласуват за ДОСТ. Говорите така, за да твърдите електората си, за да докажете, че не сте да си променили. Да виждате на хоризонта избори, да виждате да втвърдяем електората. А, не, но все пак не трябва да загубате лицето си, нали така? Защото може покрай това, че се объединявате с ГЕРБ, това да повлияе на вас в негативен план не само на вашата формация, но и останалите в Патриотите. Така е. Винаги, винаги когато а, участваш в управлението, се подготвя се и се очертава участие и с, с наши представители в управлението, винаги има риска. По-голямата партия винаги може да засмучи от силите по-малките. Така, е. По така е, обаче другото пък е безотговорно. Защото споменахте ако, вчера ако отново така... и ДПС е, като ваш основен те си враг, си остават, ще те се борите Нали няма да се... Да коя етническата партия тогава, ако говорим за такива? То няма етническа партия. Не. Това са партии, които са проводници на турски интереси. Доскоро беше ДПС, сега се появява лошото Ченге, пък старото лошо Ченге става добро Ченге, играта на добро е лошо Ченге, но те не са етнически партии, нито са верски партии. Те са просто, просто и двете са изградени сте ги обвинявали върко... в такива, Затова. споменах. Много пъти са били обвинявани да, в такива така Те, те по-скоро -по по по манипулират, използват религията, религиозните предпочитания на, на мусулманите и използват също това, че те са етнос, за да ги настроят също българското общество, което най-накрая трябва да, да бъде прекратяно. Защото и ДПС и арменския естествено. геноцид, включително и всичко друго, което си беше. Всичко това че, е част от нашата последователна, дългогодишна работа. Не само като политица, и като телевизионери. Извиня, и като минал, като... В, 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 миналата, в миналото народно събрание, в миналото управление, подкрепехте само ГЕРБ. Сега ще участвате ли с министри? Най-вероятно, да. Те настояват да участват. Вие ще бъдете ли министър? Не мога да ви отговоря. Въпросът за кои министерства да бъдат предоставени на Обединение патриоти, кои ще поеме герб, не е коментиран този въпрос. Е, как да не може да ме убедите в това нещо? Само не може. Ме убедите, че Говорили сте си за не всичко останало, но не е за министерството. Не само вас. И много други ваши колеги не може. Четири или пет. Всеки ден ми задават по два пъти този въпрос. Знам. Ето, е, как да в... за да ви се харесвам? Владислав Горанов вчера каза в парламента, че ако се има предвид колко е вашият брой на депутатите и вашата конфигурация в парламента, най-вероятно 4 министерски позиции. Да. Той каза, че математически, като се пресметне, примерно, че 27 депутата към 95, нали, може би от тази гледна да точка. За да се скрепи и за да бъде по-стъпно управлението. Но вижте какво. До момента успяхме да съгласуваме най-важното програмата. И показваме един нов модел на създаване на коалиционно управление. Първо върху Програми приоритети. Сега ти първа, тая седмица ще работим върху коалиционното споразумение. Момент, нека да завърша. Коалиционно споразумение няма, нямаме още между двете политически сили. И чак тогава ще се говори за разпределение на министерски постове и за кои точно хора ще бъдат на, на тези места. Ва... Вие не ми вярвате, но това е истината. Вашето лично мнение и е позиция, вие искате ли да станете министр? Не, не ми е детска мечта. Хиляда пъти съм го казвал. Ако обаче се наложи ще поема тази отговорност. Но вие ли трябва да го поискате или Герб трябва да ви го предложат? Не мога да предупределя. А те ли, ако ви предложат Министерството на енергетиката, ли, ще приемете ли? В България поне кандидати е за министри дал Бог. Със сигурност. Ще видим колко ще се натискат, но това е вече последната фаза на разговорите. Нещо да е все пак. Вие бихте ли поискали да бъдете министър на енергетиката, например? Ако се наложи да бъдете такъв, ще станете ли? Ако се наложи, мога да стана. Така ще ви отговоря. Но дали бих поискал, по-скоро не. Това е. е. Красимир Каракачанов, е, министър на отбраната е, и, и, и вицепремьер. Не чувай да раздаваме, да, да разпределяме хората разпределяме по, по Оставете, Не е така. Изчакайте. Проявете някакво разбиране в края. на краща. Да Ние в момента още не сме направили коалиционно споразумение. Има някаква малка, много малка възможност да не се разберем. Аз съм сигурен, че ще се разберем, но все пак нека да направим едно на споразумение между двете политически сили. Там ще бъде описано начина на вземане на решение. Какъв ще бъде процента на участие във властта ще бъдат доизчистени въпросите от програмата, които не са залегнали в детайли. Разбрахме, че всяка седмица дори ще се събирате. Събираме се да днеска, пак ще се събираме. Ама няма да ви кажа в колкото защото пак ще стане гълъбълък. В колко? Е, е, е. По обяд. Добре. Как се разбирате с Волен Сидоров? Добре, чудесно. Нали бяхте в конфликт? Вчера имаше рожден ден, да, бил съм... Аз и с вас съм бил в някакъв момент в конфликт, обаче. По -скоро, Както виждате... По-скоро във вашата глава му конфликт. По-скоро по е, във е, вашата глава, да. Добре, благодаря. Да. Може така да е. Само че, както виждате, вие ме поканвате от снег на снег. Между другото, но, честит, много, предпоследен снег. Много, много често ви канем. Вие отказвате обаче, защото смятате, че Добре, аз е, имам нещо лично срещу вас, което пък е, други, други журналисти биха се тупали. Имаме, имаме за това. много лоши моменти с Волен Сидоров, но в а, името на това да постигнем нещо по-добро за България, вече като преминахме 60 години и двамата, решихме, че трябва да забравим всичко лошо. И вчера лично съм го поздравил на рождения му ден, Занесъл съм му подарък и така нататък. Какво му подарихте? Една страхотна икона или картина, или как да го нарека, от камък на цар Симеон. Не на Симеонов, а на цар Симеон. Цар Симеон. <laughs> Може би е символно също. за е, Симеон е символ. Да Той е как е приезд, добри думи ли си общувате? Да, да. Отношенията не са много добри. Не мога да, да излъжа. Вече няма какво да делите. Няма. Като Просто... се мине една възраст миналото, вече. Миналото е забравено. Да. 60-те като преломен момент, в който греховете са простени, ами... лошите думи са простени. Ще го разберете и вие. Дай Боже. Като гледам, нямате още нито един бял космос. Нямам още. Нямате. Жив и си. Благодаря ви. Ще станете и вие на нашите години. Валери. Валерий Симеонов, разбрахме, че може да стане министр, ако се наложи. Волен Сидоров, обаче, дали ще приеме такава позиция. Не мога да ви отговоря. Поканете го, питайте го. И не го каним и той рядко идва от сняг на сняг. Може сега като е заваляло между другото, да вземе и да дойдем да не стане само месеца на градушките. Добре, питаме всички политици, стана модерно покрай изборите, с колко пари на месец живеят. Вие ще бъдете ли искрен? Аз казах и между другото се получиха много грозни интерпретации. С нощи също в шоуто беше коментирано. Аз живея с сина си, който работи също и аз знам колко денем за моето семейство. Някъде около 1200-1300 лева. Това са разходите. Нормално е. Транспорта ми се поема от Народното събрание. Така че това са разходите. Добре. Благодаря ви за това участие. Не сме по луксозния живот просто, това е. Валери Симеонов следва днес още събиране на лидерите между ГЕРБ и Обединените патриоти, за да се договарят допълнително за програмата, както раздавахме другата седмица, ще бъде даден мандат. Вече ще работим за споразумението между двете политически сили. Между двете политически сили. Да. Очакваме подредбата на планетите, разбира се, коя да е ретроградна и коя не, за да се случи правителството. Валери Симеонов, гост на тази сутрин.